Първи стъпки във възстановяване на посещаемостта ще направи след кризата, предизвикан от COVID-19, регионалният исторически музей във Варна през следващата седмица. Три от откритите обекти – Аладжа манастир, големите римски терми и побитите камъни – отварят врати за туристите. За начало те ще работят при съкратено време за посещение с почивни дни в неделя и понеделник. Възможността откритите културни страни да приемат туристи е добра новина за регионалният исторически музей, защото те са три от четирите най-посещавани обекта за 2019 година. За миналата година Аладжа манастир е отчел над 107 000 гости, като е на първо място. Големите римски терми са трети с малко над 31 000 посетители, а четвърти са побитите камъни с близо 30 000 души. Общият брой на преминалите през всички 11 обекта на регионалният исторически музей във Варна, а именно археологическият музей, Аладжа манастир, големите и малките римски терми, побитите камъни, природонаучният и учебният музей, терариумът и музеите по етнография, възраждане и нова история, е малко над 250 000 души, повече от половината от които са чужденци. Надеждите и за предстоящият сезон са насочени основно към Аладжа манастир. Обектът е сред най-интересните в страната. Точната датировка на създаването на скалната обител не е ясна, но манастира претърпява няколко периода на възход и падения. Краят му настъпва след завладяването на околните земи от османските турци, като се смята, че последните монаси са избити след поражението на Обединената кръстоносна армия при Варна през 1444 година. Християнското му име остава неизвестно, но според едно от проучванията на Карел Шкорпио, то е било Възнесение Господне.